Аз съм Криси. Аз съм Илона. Аз Подкастът... съм Станислав Владимиров. Супер. Ние всъщност се чудахме какво е общото между това да си кмет и правата на човека. Винаги съм се дразнил от майка ми. Супер. Искате ли да ни разкажете малко повече? Детство като детство, много е трудно. Какво всъщност ви мотивира? България в момента предоставя добри възможности за войни. И България в момента е добро място за поръчкови убийства, свързани с наркотрафик. Факт. Казах ви, живот е не толкова дълъг, за да имаме време да се мотаем. Всичко започва с мен. Супер. Всъщност как се става кмет? Когато излезеш извън сградата на общината и видиш работата на ВиК, всички перничани, хора с различни проблеми, различни казуси, в различно настроение, деца от Африка. И ви кажа, честно, не ми харесват. Меко казано отвратителни. Да не се отплесваме. Какъв бяхте вие? Кмет. Супер. В този ред на мисли... Не знам, в смисъл... Не знам като цяло. Не знам. Доста интересно. Като обобщение, да, бих казала, че правата на човека можем така леко с насмешка и с шега да ги приемаме. Не, защото ние младите хора категорично вярваме в това. Добре. Затова питахме вас дали вярвате. Вярвам. И аз също вярвам. Радвам се. Благодаря ви много. Супер.